Добро утро и добре дошли в предния бездомен влог на Антон Дейков. Отивам да изтегля пари и хващам си тротката и палим към лаборатория. Добре, пристигна. Обаче лабораторията не е тук. И им вада телефона от интернет, който е на Google Maps, който е написан на телефона. Звъна, никой не дига. Отварям сайта, звъна, вдига се. И питам ли това, нали, това лабораторията на еди коя си улица, ли така, да. Ама не сме там, се намираме под козирката на медицинския факултет. Тръгнете натам, брат, аз съм от Пловдив, не знам къде какво да правя. С цялата ми ориентация случва с Google Maps. И съм сигурен, че не съм един синя, затова може ли да се фиксне това нещо, за да може да... Хората, които не са от София, да могат да се ориентират еднакво добре. Не намерих едната лаборатория, отидох във втора. Във втората ми казаха, че тук не правят такива тестове. Отидох в трета, не правят също. Какво се случва? Защо не мога никъде да си направя тест? Вятър е гаден. Добре, ама това с лабораторите, с работи, глупости, беше така простотия тази сутрин. Толкова време изгуби, само не се занимавах. Си разкарвам напред-назад. Утре пък ще ида в четвърта лаборатория. Ама там поне знам, че ще го направят и мога да ида. Защото ми казах, че мога да ида и да го направя там. Така че утре сутринта преди работа пак ще ходя там в някаква лаборатория. Където лаборатория нямам представа, на колко време от работа нямам представа, колко време ще изгуба, за да ида до там и после до работа. Нямам представа. Не мога вляза в студиото, въобще няма никой. Ми... Яко. Имам аз дължи се кажат, дай ми кафе. Ама аз не пия кафе. Пийте вода. Търна казваш. Когато направиш буквално пършиш за 90 лева в карнавалски магазин. Да си на 10 лева. Карнавален, но да. Карнавален. Тръгнах си от офиса, ако не сте разбрали, и издавах си с Георги. Тайна е, топ сикрет. И е тайна. Не мога ли го покажа после? Не. Що? На Хелуин, брат. Еее! Ще спомнем, няма да спомнем изненадата. Просто Антон се облече като неговия спирит енимал. Ето ги. Си и Гого, на които им отказаха да бъдат обслужени. Не като да казах, не! Много слабо! Няма да издавам без нито един клиент. Това беше много болзо момент. Апарентли, ако нямаш зелен сертификат, не мога да те обслужат в Хесбургер. Е там вътре може да видите Преси и Гого, които току-що им отказаха. Ай, кога стана толкова студено, влязох да хапна и излязох и беше бати студено.
бе. Купих нещо. Yes. Точно колко ще ми влезе в употреба, не знам. Нищо мога да дадеш на мене. Това ще влезе в много употреба, обещавам. Не, смисъл, това е универсално. Имаш костюм до края на живота си за Хелоуин. Имаш за пранк клипчета един куп. Може да изнасилиш някой и никой няма да разбере. Примерно казвам. Стига! Примерно, а нека последния път да идват с нас. Добър вечер, прибрах се. Ще едитвам влог. Това е зарядно за телефон. Това не ми трябва в момента. Така, това е всичко, което ми трябва тук. Кабела за телефон също не ми трябва. Днеска не съм го казвал, но не забравяйте, че все още имате за кратко време възможността да използвате код бездомни за 10% отстъпка в Foodshop на това, което има в сайта. Като цъкнете линка в описанието, първият линк най-отгоре в описанието, като го цъкнете, избирате си нещо в количката си, слагате код бездомник за 10% отстъпка, валя ви от цената, по този начин помагате на канала, на мен и на това да съм една стъпка по-близо до това да не съм бездомен. Окей? Okay? Днеска всичко, което съм правил на работа, беше да монтирам видеа. Само монтаж. Вие на таймлапсовете видяхте. Днеска цялото нещо, което съм правил, беше монтаж. Монтаж на тиктоци, на други видеа и реално днеска се насирам от монтаж. Отишъл съм днеска в... Днеска ходих в три лаборатории, не можах да направя теста и установих, че аз съм тъп на пикоч. И сега ще ви обясня защо. Ако телефона ми реално спря, аз се плъзга. Как да го слова? Е така. Така. Значи, аз си мислех, че мога да имам зелен сертификат, ако си направя тест за антитела. Защото аз съм почти сигурен, че съм карал COVID и имам антитела в себе си. Съответно имам имунитет. Съответно е логично да мога да имам зелен сертификат, нали така? Не, това е България и не можем да имаме зелен сертификат, ако е установено, че имаш антитела. Ако имаш антитела, не мога да имаш зелен сертификат. Така по-добре да се виждам. Бог, не мога да имам зелен сертификат. Мога да имам зелен сертификат, ако се вакцинирам или ако съм го преболедувал. Демек, правил съм си антигенен тест и е излезнало, че съм положителен за COVID-19. Какъвто тест аз не съм си правил, когато се бях разболял. Съответно, не мога, не подлежа на това да имам зелен сертификат. Аз мисля, че мога да се направя тест за антитела и ще имам зелен сертификат. И не може явно. И просто не утре, а в сряда сутринта ще отида някъде, първо до някой мол и ще си направя, за да изляза, че съм отрицателен и да имам сертификат за 48 часа. Ще направя антигенен тест за отрицателен и ще имам сертификат за 48 часа. И ще мога да... на купони и така нататък и да е. Отказаха ни да ни обслужат. Първо в Хесбургер, после в Макдоналдс, което не можах да снимам. Но не можем да ядем навън, ако нямаме сертификат. Това е абсолютен момент тип glitch in the matrix. Ума ми не го побира. Не мога да ям навън, нямам сертификат. Не знам какво да мисля. Какво следва? Не знам. Така, добре, сега почвам да монтирам вчерашния влог. В 8 часа трябва да кача в 9. Няма да успя да го кача в 9. Почвам да монтирам влога. Аз само става повичат, съм пък аз... Не, той е просто, защото е такъв DSLR. Не знам какво. Е, това мога да го видите в профила на Маса подкаст. Кога? Аз го качвам това утре. Утре! Значи днес! Днес вече е качено! Преди влога е качено! Профил на Маса подкаст, отидете гледате подкаста на... ...с начката и тариката. Да, Динко Ньютон. Не на Маса подкаст. Така, Тино ме нави да направя мембършипс за канала ми и сега ще ви ги представя. Можете между това станете мембър от долу до subscribe бутона, който ако не сте натиснали също, може да го направите сега. Та, за мембършиповете. Започваме. Имаме първи лева, който е пичага. С който ми помагаш да не умре от глад. 4 лева, това мисля, че е достатъчно да мога да се нахрана един път, първо да обядвам, мисля. Да, помагате на канала.
Така, след това имаме готин пичага, който получава клиповете по-рано. Влоговете ще ги гледа преди абсолютно всеки останал и ще получава шаут-аут на края на видеото. Ще плъгвам Instagram или YouTube или TikTok или каквото пожелаете като цяло. Така, next up имаме ултра готин пичага, който... Ултра готиния пичага ще получава всяка седмица, прямо в неделя, компилация на абсолютно всички влогове от седмицата, uncut, без обработката. Ще има всеки един клип, всяко едно малко видеоце, което съм снимал, което е вкарано в влог, без обработката, без никакъв монтаж, без нищо. И ще прямо може да бъде един час запис, просто рекап на цялата ми седмица. Без никакви изрезки, без нищо. Просто взимам целия камера рол и ви го изсипвам да го гледате. И на четвърто място имаме Великия пичага, който е вече абсолютно божество и ако някой го направи и си вземе Великия пичага, аз сигурно ще целуна майка му. Получавате всичко, което имат всички останали мембери, които са по-низкия клас, но освен това ви добавям в Close Friends сторито ми в Instagram, което е там има много интересни неща понякога. И освен това ще можете да гледате всеки влог, когато кача влог, всеки ден. Вие ще можете да го гледате с обработката, но всеки ден. А не да трябва да чакате до края на седмицата, за да гледате цялата компилация. Вие може да гледате всеки един влог без обработката. Дълъг влог. И пускам сега. В този вери момент. Моето пълно име е Антон. Ако искате да съпортнете канала и да помогнете на Бездом Деников да не умре от глад и да стане нещо. Надяваме се мембършипите да бъдат одобрени. Така, това е. Значи, ако... Да, долу до subscribe бутона имате един бутон Join на български, там присъедини се или каквото пише. Където ако го цъкнете, имате възможността да станете мембър на канала. И да отключите всички тия готини работи, които ви предлагам като възможности. И освен това да съпортнете мен, канала Бездом Деников и целя бездомен мувмент и да помогнете, нали, на моята ситуация в момента. И така, часът е вече 12 и трябва да приключваме влога. Да, приключваме днешния влог тук. Да, хора, това беше за днешния влог. Както и не забравяйте да се абонирате за канала ми и цъкнете към банката, за да не си пускате всеки път, когато кача ново видео, което е всеки божий ден. Дайте един лайк, клик, ако ви е харесал и ме последите в Instagram ето тук или ето тук в картичката. Използвайте код Бездомник за 10% отстъпка в сайта на Foodshop от първия линк в описанието, а от втория линк или долу до subscribe бутона можете да станете мембър на канала. Помогнете на Бездом Деников да живее като нормален бял мъж. Аз бях Бездом Деников, ще видим.